Здравейте, приятели на Астровълшебство! Днес ще разгледаме една от най-земните и упорити зодии – Телец. Телецът е земен знак, управляван от Венера, планетата на красотата, любовта и удоволствията. Родените между 20 април и 20 май са практични, търпеливи и изключително упорити. Те ценят стабилността, сигурността и комфорта в живота си. В любовта телците са верни и търпеливи. Те обичат нежността, романтиката и малките удоволствия в живота. Най-добре си пасват с Козирог, Дева и Рак. Телците са надежни приятели, на които винаги може да се разчита. В професионален план успяват в сфери, свързани с финанси, изкуство, музика, земеделие и бизнес. Те умеят да постигат целите си с постоянство. Това беше нашият звезден поглед към зодия Телец. Ако сте Телец, споделете в коментарите други се разпознавате. Абонирайте се за Астровълшебство, защото скоро ще разгледаме следващата зодия от магическия свят на астрологията.